мен, че вижда път. Вижте го, радва се, радва се. Какво ще кажеш, пътя добре ли? Много широка гора. Бели, но всъщност много дебелото им пънче, особено е на тази, вижте. Вижте какъв е топан. И бронзови, и за каквото сме те довели тук, каква е тази гъба, Йоане? Някой друг вид диво растяща гъба, но красиво букетче тук. Отново на пътя. Ето ги. И още една много интересна, вижте колко е дебел пъна. Почвам вече, се съмнявам дали е бялата мухоморка. Приятели, в ета гъста, широколисна гора, тия дръвчета не са дъбове, какви са, и аз нямам представа. Но Янко ни прати за манатарки и буки, ние обаче намерихме страхотни плодни тела на яйцевидни мухоморки. Мислихме, че са бели, но всъщност много дебелото им пънче, особено е на тази, вижте, вижте какъв е топан. Ни наведоха на мисълта, че не е бяла мухоморка. Е, тук едни две гълъбчици. Просто гълъбка от род гълъбка. Не знаеме кои са. Няма и да се опитаме да ги определяме. Но наистина много красиви, бели яйцевидни манатарки. А продължаваме борбата да избягаме от тази гора. Дали ще успеем, не знам. Но се надявам скоро да успеем. Йоан, всъщност, който е зад камерата, той определи тези мухоморки. Така че на него трябва адмирации за тази точно определение. Той се подсмихва, защото вече не издържа на това. Ето, вижте го колко красиво. Не знам дали се вижда, няма се вижда този гъсталак, но първо бяхме на едно високо, след това слезахме надолу на ниско. И така, но това е, приятели, живота на Сианатарко Тим. По някой път горите са гъсти, но ние не се предаваме. Надяваме се все пак да намерим някоя ядлива гъба. Янко, приятели, знам, че не си виновен ти, по нови терени е така, за първи път сме тука до наблизо около Варна и се надяваме да излезем живи от тази гора. Чао за сега! Приятели, ето че и слънцето изгря на нашата улица. Йоан е доволен, доволен е, че вижда път. Вижте го, радва се, радва се. Какво ще кажеш, пътя добре ли? Много широка гора. Проходима, широка за разходки. Са факт е, че ние самоцелно решихме да я прекусиме. Не беше добра идея, но важното е, че всичко е добре, когато свършва добре. Тук е наистина широчка гората, може па и някоя гъба да намерим. Сега ще разберем. Приятели, ето излезахме от гъстата гора и започнаха много интересни гъбки. Тази е като от приказките. Леко отровничка изглежда. Признаваме си, нямаме никаква идея каква е. Ето тук още една без петънца. Ги ламерите отдолу. Интересна, много красива гъбка. В описанието ще ви я определим. За сега е красива гъбка в гората. Както знаете, приятели, много често гъбките са на пътя. Ето една пантерка. Тук някакви много странни, защото трябва са дървесни, ама се излезе тук от тръпчето на пътя. Ето го тук и повече разни панчушки. Вече не смея да определям тия панчушки, но разхождаме се тук по пътя и там е единственото място, където се посъбира влага и намираме чат път. Някой друга гъбка, ето там може би още от тези, които вече на нищо не приличат, но тук гълбка някаква праисторическа. Ето тук отново от тези гъбки, ето ги те вече, вижте, по целият път са, иначе някои са прилично тръбенки, но не са. Ето тук още от тях, така че в описанието на видеото ще ви ги определим. Може би ето този пън е първо източника на всичките тези гъби и негови разклонения реално
са причината тук да има гъби, но не съм сигурен. Иначе хубава, широка, дъбова гора, като намерите пътя. При това си спомняте в какво нещо се бяхме набили, така че ето тук прекрасни есени багри. Приятели, ето го Йоан. Значи след като видяхте как булката беглец Янко хвърля букет от тръбенки в видеото, което излиза в горния десен ъгъл на екрана, ето сега доведохме нашия млад архитект Памазов да намери. Само, че има една бабулечка точно, която ще влезе в камерата. Добре, няма е вече, да. Ето. Да нямаше и бабулечката да и И какво намираш ти тук, Йоане? Бабулетус. Намерихме малко. Да, не са първа младост директно за сушене, но в крайна сметка две чудесни манатарчици. И? Бронзови. И за каквото сме те довели тук, каква е тази гъба, Йоане? Лекичко отдолу, долу извади. Опитвам се. Ако трябва, ползвай нощно чедо. Ама нитът се зрея. Ето една страхотна... Страхотна булчица, ето вижте отдолу. И тук са тръгнали в зародиш, може би две. Не, то едно просто е това, но пречи е то в корен. Да излезе, да, ето. Е, да. Едничко. Прилича малко на сърце, да не казваме на друго нещо. Така че, приятели, в сушата, въпреки всичко, видяхте през какво минахме и в крайна сметка стигнахме до бронзови манатарки и булки. Аманита Цезарея и Болетус Аереус. Не в първа младост, но сега в края на сезона и на това се радваме. Продължаваме разходката и се надяваме до колата да намерим още от любимите ни гъбки. И ето го, щастливия жених, който си намери булка. Приятели, ето тук се натъкваме на някой вид от сърнелите. Но не, това не е макролепиота просера със сигурност. Виждате, че няма тези характерни белези по пънчето. Пръстене, като че ли също е двоен, по-голяма. Ще извадим и нея да я разгледаме. Ето го това ръбче, за което говорим. Пръстене, наистина тук е двоен. Може би пък по-скоро са стари макролепиоти просери. Но все пак липсата на тези пънчето, липсата на или малкито, може би, понеже са стари, са останали тук отдолу, защото пък пръстен е двоен. Така че, може би, приятели, все пак си и това е макролепиота просера сърнелата, но след справка с правочниците ни ще попитаме, разбира се, Владо. В описанието ще ви я определим, но отново е на пътя, както всички гъбки, които днес успяхме да открием. Приятели, ето още две сърнели. Сега Йоан ще ги определи. Да видим дали трябва да ги извадиш целите. Това са малко старички белите понякога. Има ли? Виж, няма такова по пънчето. Така че не е ясно, може да ги има и са стари. Според мен са си макролепиоти процери сърнели, но вероятно са две, дай тази да извадим. По-скоро нямат, според мен е някой друг вид. Нямат. Някой друг вид сърнела. Ще се допитаме до Владо да ни ги определи. Остали ги, ще ги оставим тук в гората. Но две красиви плодни тала. Ето вижте ги. Най-големи плодни гъбки. Приятели, ето още една обичайна заподозряна, когато става дума за сухите дъбови гори. Първо мисля, че това е летива млечница. Тук са още две плодни тела, три даже. Цял букет. Ще го взема тук да ги сложа.
но пък са и много широки ламелите и ми се струва, че може би пък е някаква друга гъба, но със сигурност е интересна находка, която след справка с Владо ще ви обрим. Или са пресни лютиви млечници, но просто ме съмняват заради толкова, виждате ги, толкова широките ламели, че това е някой друг вид. Но след справка с правочниците ще ви я определим. Все повече ми се струва, че това не е млечницата. Може би ако я наравно да видим, ли ще пусне мляко, ще помогне за определението. Ще оставим да не спадне. Падне. Това се крепиме. И на сайто направиме разрез. Струва ми се, че няма да се появи никакво мляко. Да. Така че по-скоро, приятели, не е млечница това. Под цвят наподобява на яйцевидната мухоморка, а не манатарка, както е нарекло в предишното видео, но и тя не е, така че е интересен бял вид в Дъбовата гора, която ще ви определим в описанието на видеото. Приятели, на пък е още една интересна находка на какви много здрави гъби. Много интересни. Може би подобни на тези, които ви представих преди малко, но с много твърди пънове, като че ли ламелите не са толкова снежно-бели, както и шапката. Така че вярваме някой друг вид диворастяща гъба, но красиво букетче тук. Отново на пътя. Всичко се случва на пътя, защото явно тук се посъбира влага и създава макар и минимални, но условия за развитие и растеж на някои от диворастящите гъби, така че ще е най-интересна находка. Приятели, ето тук в тази гъста горичка, вижте какви приятни макролепиоти, просери, ето го. Вече този пръстен, който в предишното видео не бяхме сигурни, че го има, ето ги. Така, и качка тук, вижте как прави ръб. Интересно, но се си мисля, че с този размер нещата са ясни. Това са макролепиоти просери. Вижте и колко дълги пънчета. Ще ги оставим, не са първа младост. И мисля да завършим видеото с тази гъста гора. Иване, какво ще кажеш? Е, това е така се разхождахме днеска. В нещо такова. Нещо по-лошо. Нещо по-лошо, тук е поносим. Тук се чувства дневната си, вече сме близо до асфалтовия път, така че просто ми направих впечатление тези, е там има още една сърнела и решихме да минем от тук, така че, приятели, това беше от нас от Варненското приключение на Янатарко Тим.